Ladies and gentlemen, имам удоволствието да ви представя най-уникалния, най-лудия, най-бруталния DJ. И така имам удоволствието да ви представя купонджията, човекът гласа именно боса на Португалия. И това е Исус Хазарта. Само тук с него е купона и няма да се спре от нищо, а ще ви забавлява. Униката! Айде шефе, давай ти си, ящаме Хазарте. Ти си кефа за душата. Ти си кефа за душата и измирението за Ти в небето. каките и мадамите. Да. Ти си залезна в морето, чуваш ли ме ти? И сега Орие, шукарие, будкалие, чае. Тук е камерава, на логиката. Чайорие, шукарие. айде чайори, тук ли е, тук е от шукарна ме пролезе. За диджей Хазарта, португалския мозък, майко. Удри. И заплачи за мене ти. Хайде специално на каките полите им дигай чиха и ги свали гащите. Само тук звучат най-добрите поп-фолк балкански ритми. DJ Исус Хазарта, португалския бос, бе майка. Музика за душата, вашия музикален приятел. DJ Исус Хазарта. На сърцето ми добре помни. Ти си кефа за душата ми, ти разбери. Ти си птиците в небето, знай и запомни. Ти си залезна в морето, чуваш ли ме ти? Чайорие, шукарие, будкалие, чае. Тук е камерава. Копана продължава с най-добрият, най-младият диджей, това е Исус Хазарта. Хайде отвори пиенето ти и сипай, ако няма и налипай. Яша, Хазарта. Ти пак си тук, в сърцето ми оставаш ти завинаги. И сега В сърцето ми оставаш ти завинаги. DJ Исус Хазарта. Имам удоволствието да ви представя най-уникалния, най-лудия, най-бруталния DJ. Шукарие, будкалие, чае. Тук е камерава. Португалския бос, бе майка. Чайорие, DJ Исус Хазарта.
За мен е чест и удоволствие да ви представя на уникалния, най-добрия диджей. Именно, диджей с хазарта.